Много свърши ми батерията. Това е в очакване на вечерята, гледай. И сега гледай. 3 секунди Аз за това сега да видя какво ще направя. Нали да изчерпим за 60 секунди. Дано не ми свърши батерията. Тук. Другата врата има, пак май. Дай. Мали ще изкърти вратата, гледай я. Айде, Слави, че изпустихме батерията в очакване. Мали, но не малките са големи зверове. Гледай, Ице, гледай какво става. Големите зверови, това е за малко. Тук. Принц, Иван. Али. Ще се местят към това. После ще засечем точно за колко секунди го изядоха. Готово е. То нямаше и 4 секунди. А тия тук още нищо не са изяли. Дръж ги, защото... Гледай какво става. Атака! Атака! Красиви си. Това беше върха! Кеш, кой ми се издава? Издал с пятница на мама и на кака. Гати хиените ти казвам. Кеш, кой ми се издава? Не ми гледай, бе, я посебам. Не, избива ни, ускри на пода, нещо. Няма грамука остане. Като им дам Морис, не се ги мисля. Пуска малки обрезани.